О, тая рекик направо ще остане за спомен, нали? Аз викам да преодолеете своите предубеждения към Драгалевския лифт и да последвате Ако ще е лифт направо разума. Последвайте разума. Това е пътичка. Да, и така ме мързи някакси, че съм склонен. Ето, кой е най-гладен в момента? Го каза хората да изяхали по 2 супи. Не, че ние не капнахме една палчинка и супа. Една вафла мура да ме фанеш за Да. Я мъркията се нагоре. Мечти, мечти.